Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Gameplay Dolna Gamer и тук при мен е Etishou 98. И да, може да не го чувате много. И днес започваме епизоди на Serious Sam единичката. Малко стара игра, но тази игра в историята много е добра. А, не бе. Бая си. Кажи здравей на вебоксерите. Няма сигурно да те чуят, защото звука се чуе. Пък и сега има нови кандидатури в тима. Да, Seven Express ли там, Експрес ли какъв. И ще минавам нива на тази игра. Да го прочетем кандидатура на Seven Express. Ай после да не е в клипа, защото някакси не звучи. Да сте на 12 години или повече, на 13 си. На 13 години и има, но не чак толкова. Абе, човек, стига си говорил за хората, когато снимам. Някакси не прилича. Значи, дами и господа, запомнете, не става дума вие само да в профил си само геймплей да имате. Като влезнете в нашия профил, да качвате само геймплей. Това е... Това. Кандидатурата, да, ама който нищо не мога ми намери, за жалост. Не знам що. Нещо, за съжаление, трябва ми кръв. да имате, значи какво имаме, но не мога да качвам често. Което не е добре. Ми не знам, този ще го обмисляме. Seven Express да очаква в следващите 2-3 дена. Отговор от нас. Какво викаш? Отговор да чака какво. Но обаче ако приемем сега Seven Express, това значи ще заключим кандидатурите. Това толкова лесно няма да стане. Да приемем някой ето така. Или приемам така. Май ще умра. Умирам. Овай, умирам. Тая игра не свършва и е много якшка. Това много трудно умре, бати. И да, това беше първо ниво, да ви е харесал този първи клип на Serious Sam и чао до следващият ми клип. Очаквайте още епизоди, няма какво да чакам. За кой го снима то?